отвън направо, разбита си и влизат надолу. Това е моята акция. Готино. Не мина да си бира пари. Накрая. Ето си бира пари. Buenas tardes amigos, su colaboración por el ritual de los voladores amigos. La colaboración amigos por el ritual de los voladores. Gracias. Не е такса. Gracias. Бог обясни, че е ритуал. Да. Какво работиш? Върта се на един пилон по цял ден. Половин час. Ма ти погледни то. Те виж, те не са вързани изобщо. Не просто виждам са как е там. направено, ще направим и ние. Добре, кот. Къде ще го сложим? Виждаш как? Снимам клипче да знаеш. Навиваш и го А, пускаш. това ли? Да. Горе е същия принцип. Просто конци. Опи се навъртя, видя ли? Без пръв. Това му стана още, виж. Е така, ако слизам, да. Но все пак виж ги. Не са вързани въобще.